За държавата континент Австралия знаехме твърде малко до летните Олимпийски игри и тогава я открихме всеки за себе си като истински колумбовец. Тя обаче си остава далече и в буквалния, и в преносния смисъл на думата. В Австралия обаче живеят много българи и то отдавна са започнали да се изселват. Дори там говорят за българска общност, т.е. тук в България говорим за българска общност в Австралия. Там си знаят какво е всъщност това. Вчера в Русе пристигна за по-малко от денонощие една жена, която се казва Мария или Марсия Малинова Антони, която е запазила или може би развила способността си да вижда най-хубавото в България от хиляди километри разстояние. Любовта към един човек отвежда преди 23 години Мария Малинова в Австралия. Недоволството от комунистическия режим тогава е било на втори план. След 1989 година Мария Малинова Антони се връща два пъти в България за кратко време. Третото и завръщане сега ще продължи половин година, а може би и повече. Аз бих искала само да отбележа няколко факта, тъй като името ми е свързано с създаването на българско културно общество в Мелбърн. Едно общество, което имаше клуб. В този клуб идваха българи, може би най-самотните българи от българската емиграция за известно време. За съжаление, този клуб просъществува само около 3 години. За него започнах издаването на един бюлетин, който също имаше краткотраен живот. Но успоредно с тази активност аз станах инициатор за създаването на втора българска програма, радиопрограма в Мелбърн с една етническа радиостанция, която предаваше на 54 езика. Това стана през 1989 година, когато аз бях тук рано, в ранните месеци на годината и се чувстваше повея на промяна. На идваща промяна от Европа. Тогава, тъй като ние нямахме особено доверие на съществуващата радиопрограма, която беше свързана до известна степен с предишния режим и предаваше в неща, които все пак се харесваха тогава, преди още промяната. Затова пристъпих към създаването на една нова радиостанция, която да подеме гласа за демокрация в България. Така, тази инициатива всъщност беше родена в един много важен момент за България. Не за България, но за нашата емиграция там в Австралия, тъй като всички ние трептяхме и се вълнувахме по отношение на това какво става в България и как се развиват събитията там. Как се развива тази радиостанция сега? Тя продължава. Аз я водих в продължение на 6 години, след това остана да се води от други колеги. Продължава и до днес и така аз много се радвам от този факт, тъй като на тази програма съм гледала едва ли не като на мое собствено дете. През 10 поредни години Мария издава в Австралия 10 книги с поезия. Пише само на български език, което означава, че на държавата континент има ограничен брой читатели. Правила е опит да ги преведе и на английски. Тези стихосбирки са събрани в книгите, които виждате тук. Едната е Сълзата на клоуна, съдържаща 5 стихосбирки. И това е светска поезия с проблемите най-общо човешки, на любовта, на някои парадокси от живота. Другия вид поезия, който пиша, това е духовната поезия, събрана в книгата Вечната книга.
Тук са две стихосбирки – «Вълната на живота» и «Свещено отечество». В първата част давам една космична философия. Във втората част, която е насочена към български читател, конкретно давам някои така постановки за един по-щастлив и по-добър живот. И третата книга е «Танц на фламинго», която също съдържа две стихосбирки – едноимената «Танц на фламинго» и «Цвят на магнолия». Тя също е светска, в нея има малко, много малък духовен нюанс. Аз се опитах да преведа една част от стихотворението, но този опит беше катастрофален. Защо? Просто не се получи. Аз обикновено казвам, че в моя случай се получи така. Преводача прилича на ловец и по стиховете налитнали птици. И след превода всичко това, което е останало, са мъртви пера и перушина. Живота в тях, духа в тях е изчезнал. Да. Тоест, вие продължавате да мислите на български за тези неща? Моята цяла нагласа, цялата нагласа през всичките тези 23 години, живеейки там, е българска. Аз като че ли никога не скъсах с България. За мен да живея значи да мисля на български, да мисля за България, да се вълнувам с българските проблеми. Мария Антони е оптимистка за запазването на българския дух. Може би сега е малко потулен, малко позатрупан от трудния живот в страната ни. Според нейната философия трябва да мислим, че има и по-големи трудности, че има хора, които преживяват и по-тежки сътресения, но пак могат да живеят достойно. Вие сте последователка на Петър Дънов. Да. Разбрах, че в Австралия сте основала дъновиско движение. Или по-точно каква е истината? Това са само подочути неща. Да, не точно движение, но аз... Или може би сте намерила хора, които да изповядат философията, жизнената философия на Петър Дънов. Аз поддържам връзка с братството от България, което постоянно ми изпраща книги и литература. И тази литература е давана на определени хора там в Австралия, в нашата общност. Казвам определени в смисъл такъв на тези, които действително търсят и се интересуват и биха желали да прочитат нещо от учителя. Така че моята мисия е в тази насока – да мога да пропагандирам учението на учителя Петър Дънов и евентуално да се създаде един кръг от самишленици. За сега тази идея не е реализирана в този вид, в който бих желала да я видя, просто поради факта, че условията са там по-различни. Мелбърн е разпространен на 100 км в диаметър и българите живеят навсякъде, във всеки един квартал. За да се съберат и да играят упражненията, които са нали, типични за бялото братство, паневритмията, то е почти невъзможно. Губи се много време за път и сутринта рано хората закъсняват за работа. Така че ние нямаме една установена група поради факта, че няма толкова голяма емиграция там, за да може да има няколко групи в този голям град. И за сега нашата дейност е ограничена само в разговори и в четене, индивидуално четене на литературата. При сегашната си обиколка в страната, Мария чете своята поезия пред камерна публика и задължително се отбива в градските библиотеки, за да направи дарения на свои книги. Правила го е и от Австралия, като се е ориентирала по картата на България, на която е преброила 150 български градове. Вашите книги вече са ми познати, да. Имали сме ваши дарения. И сега носи пак, защото съм дошла сама. Вашите книги са познати в
тъй като ги съхраняваме, така че да, бихме могли да ви покажем. Сега за тази книга искам да обясня, тя е последното издание и по-голямо далечното издание. Тук имам защото е писано допълнително. Тази книга. От Русенската библиотека българката с австралийски паспорт получи свидетелство за дарителство час преди да представи поезията си пред публика и ден преди да потегли към следващия български град.